И какво става, хора? Това съм аз, Дани Про, и да, в днешния клип, както виждате, ще отворя 5 мегабокса. Не съм качвал от една година, но това беше, защото се демотивирах да качвам. Нямаше смисъл. Така че поне да съберем 50 лайка и ще се завърна в YouTube да качвам, както съм написал, понеделник и петък. Така че сега ще дам 199 джема. Това си е бая джемове. Аз си съм събирал, защото си купувам Legendary скинове. Ето, както виждате, съм си взел ето този. Нека направо да ги отваряме. 199 джема. Чао и казвам. Натискам. Мале хора, значи сега ще трябва да почакам само да се оправя. Първи мегабокс. 5. Начинът си е, че дадох 200 джема направо. 2 джема. Добре, възвърнаха ми. Втори мегабокс. Моля ти са 6 неща. 5 джема. Добре. Охо, тази иконка. Трети. Хора, стискайте палци сега да са паднеш. 7 неща даже. Не знам. 4. Какво? Как 4? Примигва. Това е добре. Добре. Скин на... Добре, това по него нямам. И пинчен. Добре, ама все още не се приема, защото дал 200 джема. Това е май четвърти. Четвърти мегабокс. 3, 2, 1, 4. Добре, тая иконка е стара на Елпримо. Мале хора, последен мегабокс. Вече започва да ме яд, че дадох 200 джема. Значи, ако сега тук нищо не се падне, нищо няма да дам повече за... никакви джемове няма да дам. Тук за мегабоксове, за стар дропове. 7 неща. 6 неща. Айде, най-сетне. Примигва. Добре. На Cold скин. Мале, на Cold вече имам 5 скина. Нов герой. Айде, нов герой. Бери, нов герой. Добре, приема се. 2 нови героя. Мале, за финал това е много добре. 2 нови героя. Добре, не ме я, че си дал джемовете сега. Доволен съм. Сега съм с 48 джема, но важното е 2 нови героя. Добре, можеха да ми дадат и някой гаджет, отколкото там някакви кинове ли? Чакайте. Нямаше много смисъл. Примерно, ето тея на Макс, на Елпримо, айде, съгласен съм там да има. Добре, 2 нови героя за секунда, чакайте да ги апдейтнем. Няма да успея. Айде, колкото успея. Ето и да са поне наравни. Както виждате, нямам никой под 7, освен тези двамата, които сега са паднаха. Да, така че това ще е клипа, надявам се да ви е харесал. Дадох 200 джема, тъй че наистина моля ви лайкнете, там споделете каквото искате, абонирайте се, коментирайте, хаштаг много яко, нещо такова. Не, хаштаг Бери и Ву. Това напишете, хаштаг Бери и Ву. Така че, скоро взимам мек, както виждате. Тъй, че наистина моля ви, поне 50 лайка. 200 джема дадох.
Да. Ами да, и това беше клипа. Надявам се да ви е харесал. Малко кратък клип, но нека да видим дали ще събере някакви гледания. И чао!